Аз съм Милена. Милена от Градина Вдъхновение. Тя за мен е фея на добротата, аз така я наричам. Тя помага точно на тези, които са забравени. Да излязат от къщи, да дойдат до тук, да видят природа, първото, което е да работят. Тук идвам с желание, работя, се срещам, че имам приятели, компания. Когато е болен и има болнични, той не желая да стои вкъщи. Протестира, че има болнични, протестира, че го задържам вкъщи и иска да идва на работа. Обожавам да идвам тук и за мен това място е рай и ми е любимо място. Ако мога, няма да си тръгна. Милена е голям герой. Заслужава да научат много хора за нея.